Махаме и гредата, което всъщност последствие ще се окаже, че е било грешка. Веднага всъщност се възползвахме от това да можем да сваляме бронята. Вижте какъв е резултата, след като оставихме бронята да виси само на два ластика. Колко е лошо състоянието на този кормилен накрайник, който има в момента автомобила. Днес ще се занимаваме с улесняване на начина, по който предната броня се сваля и слага на колата. И докато го правиме, махаме всякакви неща от нея, които няма да ни трябват за един такъв автомобил. Като например, както стана ясно в предния епизод, клаксона. Това да може бронята да се сваля бързо и лесно, без да губиме много време, е полезно и когато сме навънка, караме и нещо се наложи да направим, при което трябва да свалим бронята, както и когато сме си в гаража, тъй като просто не е нужно да губиме време, ако знаем, че по тази кола често ще се правят неща и ще се свалят брони, и за това го правим. И тук махаме и гредата, което всъщност последствие ще се окаже, че е било грешка, но ще разберете защо. И всъщност тя тежи около малко над 3 кг, което дори не е нещо толкова много. Ето и с какво ще се захваща бронята. Такъв тип пластици, които ще сложим от двете страни. Почваме да пробиваме дупки за тях, като ще видите, че реално изобщо не се стараеме и не ни пука дали нещо няма да стане като хората, тъй като състоянието на тия калници е просто за само такива експерименти. И ето, че едната страна вече е готова. Ако не беше и толкова лошо състоянието на калника и бронята, може би ще изглежда добре, но това е за сега. А и другата страна е готова. И в интерес на истината, въпреки дори нашите съмнения, докато го правиме, изглежда, че заставайки на мястото си, бронята дори само с тези два ластика стои много стабилно. И ето, че веднага всъщност се възползвахме от това да можем да сваляме бронята, като го направихме директно на автомивката и измихме колата много по-лесно на места, на които нямаше да мога да достигнем иначе. И само забележи такъв е резултата, след като оставихме бронята да виси само на два ластика. Общо взето не е падала никога до сега, но то беше ясно, че няма да остане така, ама получава се една такава дупка от време на време и почва да хлопа бронята, което изобщо не е добре. Та със сигурност ще трябва да подобрим захващането и същевременно да остане бързо сваляемо. Ето какво ще ползваме в случая, да видим колко ще промени нещата. Две такива quick release щипки. Дайте ги слагаме. И всъщност, както и ние се съмнявахме, се оказа, че разбира се, два ластика няма да бъдат достатъчни. Дойде време да върнем и гредата. Тя ни е определено важна в момента, защото няма как иначе да закрепиме quick release захватите към колата. Просто нямаше нищо отзад допреди това, както видяхте. И единственото нещо, на което мога да ги хванем, е тази греда. Тя по принцип е
сложена в колата, за да предпазва от удари също, така че не е добре съвсем да се сваля. Ама ние го направихме поне временно. Това, което правим в момента е с цел да отбележим мястото, на което трябва да пробием дупката и да сложим щипката, с която ще се захваща бронята. Ама ще дупчи по-надолу. Така малко да мога да се дигне да по-долу. Трябва да го изправиш малко. Е така. Ага. Се разминахме. И е време да сглобяваме бронята. И това ще е всичко за сега с бронята, като ще разберем в последствие дали е достатъчно и дали може да ползваме този метод в бъдеще, когато сложим нова броня на колата. Но до тогава имаме много други неща да направим, така че почваме да се занимаваме с Angle Kit за колата. Той ни трябва, за да може гумите да завиват максимално много, както виждате в момента. Това е полезно при дрифта, за да се осъществява по-голям ъгъл на автомобила. И почваме да сваляме кормилния на крайник. В момента може да видите колко е лошо състоянието на този кормилен на крайник, който има в момента автомобила. Затова в бъдеще ще сменим и него с чисто нов. Така, ти дам 20 единици да въртам задно. Ето така изглежда кормилния на крайник от към резбата. Забележете този прорез, ще трябва да пресъздадем и него, като ние ще трябва да го скъсим точно от там, тъй като с новия Angle Kit вече ще стане прекалено дълъг и няма да може да се събере. След като го отрязахме, в момента ще се опитаме да пресъздадем и оригиналната форма, която имаше там кормилния на крайник, за да го направим така, както трябва. Тъй като това е предсакания кормилен на крайник, който ще сменяме, не сме се старали прекалено много, просто искаме да видим какво ще се получи така. И ето, че пасва. Стана време да изрязваме и прореза. Ето как се получи прореза и пръстена отново влиза както трябва. Слагаме и първата част от Angle Kit, която ще ни позволи да направим така, че гумите да завиват с по-голям ъгъл, като това е най-евтиният вариант за Angle Kit, който може да се намери, тъй като знаете каква е концепцията на колата. И понеже скъсяването само на външния кормилен накрайник не беше достатъчно, се наложи да скъсим и вътрешния накрайник, като отрежеме част от неговата резба. И ето, че така най-накрая всичко вече пасва и можем да го сглобим обратно.
Правиме същото и от другата страна и сме готови. Ето, че сме готови и с другата страна, а как това ще се отрази на карането ще разберем след предстоящите много сериозни промени по колата. Така че за да разберете това, както и какви са тези промени, останете с нас и гледайте. Благодарим за сега и както винаги харесайте клипа, абонирайте се и пуснете известията, за да не изпускате.